Всеки наш проект започва с въпроса как да превърнем едно пространство в работеща, красива и устойчива среда, създадена специално за вас. Още от първата среща започваме с създаване на функционални разпределения. Изготвяме няколко варианта, съобразени с начина ви на живот, навиците ви и конкретни нужди на домакинството. Преглеждаме различни опции, сравняваме ги заедно и избираме най-подходящото решение. След одобрение на разпределението, преминаваме към следващия етап – визуализациите. Подготвяме фотореалистични изображения на интериора, представени в няколко цветови варианта. Комбинираме различни материали, текстури и осветление, докато стигнем до търсения ефект. Вие избирате визията, а ние ви показваме в действителност как ще изглежда тя. След като всичко е финализирано, идва техническата част. Изготвяме пълен комплект работни чертежи за ВиК и електроинсталации, детайли от гипсокартон, обзавеждане и всичко необходимо за предстоящата реализация. Всеки от изпълнителите по проекта получава ясна и точна информация. Така гарантираме, че проектът ще бъде реализиран качествено, без импровизации и излишно напрежение. Финалната стъпка е изготвянето на бюджет. Всичко необходимо за реализацията на проекта се остойностява в отделни оферти с отбелязани отстъпки, които получават клиентите, избирайки Fine Design. Така работим ние, прецизно и с отношение. Свържете се с нас!